Честит рожден ден на Бойко Борисов. Днес показвам неговия паметник в уникална, в световен мащаб алея на славата. Навсякъде алеите на слава са на отпечатъци на ръце и на крака. Тази алея е от символи. Символа на Бойко Борисов, паметника, е въпросителна. От него зависи, а не от Росен Марков, дали един ден ще влезе като голям политик в историята и тук на място на въпросителната ще има удивителна. Други паметни символи, това са входа, това е летвата на Стефка Костадинова, 209 см. Паметник 1 и паметник 2, това са паметник на царя и паметник на царицата. Фигурите от шаха за Веселин Топалов и Антонета Стефанова. Световни по шах. Малка България има световни по шах и при мъже, и при жени. Уникално нещо. Имам паметник с хитлеристки кръст за Желю Желев, написал книгата "Фашизма", като посланието е никога повече комунизъм и фашизъм. Топче за нашите стрелци, ракета за нашите космонавти и други за гимнастика, за бокс, за футбол. Идеята е един ден тая алея на славата да я подаря на София или на Варна, не е тук място, тя е за хората да я гледат и да се допълва с още фигури, не само тези.